Какво става, хора? Аз съм Dead Angel и тук сега играем Minecraft. Това е едно ново оцеляване и целта му ще бъде да намеря колко се може повече Diamonds, което е една много яка цел. Всъщност това е целта на Minecraft. Да оцелиш. Що купая дърта? Тъй, сега първоначално ще почна да събирам дърва. Ще се развия. Може да измисля някакви квестове за този survival. И... Окей, смятам да скипна частта с купането на дърва, защото някои хора го смятат за тъп. Така, върнах се, тук насъбрах дърва, направих си крафтинг тейбъл, пръчки и глупости, всякъде глупости съм направил. Така ще смятам да почна на някой дърво, може да ми прът къща. Ще взема крафтинг тейбъл, да го гледам. Тъй. Овца. Супер. Само ще... ще убия още няколко дена вълна. Заради новия апдейт с конете, който между другото е изключително як. Искам да благодаря много на хората, които са го направили. Са големи пичове. Всички сме пичове. Умри. Чупи ми са брадвата ли, бе? Сериозно ли? Гати калпата брадва. Стана е пешо. Тъй, само да убие тъс и заминавам. Тъй, смятам потърся коне мъп по-нататъка. Сам да поексплорна малко. Супер, блато. Там виждам краби. Охо, джунгла. Мода работа. Ще включа звука. Надявам се да чуете. Надявам се да го чухте. Изкопах дърт. Най-важното нещо да изкопаете дърт. Това е целта на Майнкрафт. Окей, който и ся. Бах ти фейла, човек. Който и ся. Боже. Така лагна. Но на вас не ви е лагнало. Уху. Тъй. Сега да си вземем малко какао. Кокосови, какао, де ги знам какви са, ама са някакви семена, дет помагат. Тъй. Ще се върна в обикновения байам. Защото той не е готиния. Аз имам ли въобще четеща? Да. Мууу. Тъй. Тан-таран. Катерин планина. Сега... Ама аз се гладнявам ли? Чай да изяма и тази лалка. Окей. Засадим розичка. Засаждаме розата за най-великия. Тоест аз. Jumping под... Jumping... All iron. Окей, кому удари? Тук няма нищо. Ся. Много ме кеф нови апдейт на Майнкрафт, между другото. Той ни от най-яките апдейти. О, зомби. Аре, келеш. Ой, да не се задави. Така... Дървената кирка умря. Ще си вземем айрана. Едно! Сериозно ли? Едно айран? Ти си прави ташак с мене. Сега си вземем торчета. Торчлайт. Още едно зомби ли е?
И скелет. Фък. Оу, зомби. Майко, аз трябва да се прибирам. Ма къде аз нямам къща. Фейл. Окей, ако умра, сега ще е пълен фейл. Смятам се закопай тук е. Успях, бе. Тук нищо. Да виждам какво става. Какво става? Омага има и прилепи. Фейл. Тъй. Освен да скипна докато стане ден. Окей, ще скипна докато стане ден, че направо... О! XP Generation. Окей, ти беше фейл. Да, този път не се щупи. Да. Бах тяхто. Окей, ще скипна докато стане ден. Хора, това смятам го запиша. Само го погледнете. Това е бебе зомби. Мага ще умра от глад, бе. Пълен фейл. О! Бах ти хакера. И кой нищо не дропна? Окей. Фейл. Така, понеже ми мързи да чакам до сутринта, просто си направих легло. Тъй, скелети. През нощта изкопах малко камък. Изпекнах си айрана, направих си чест, легло. Изхъбих един дървен меч. Като почуете, дигнах 6 лева само от зомбита. И кой знае колко ротен флеш съм взел. Така. Ой, скелет! Ей, циганин. Сега ще го изнадам в гръб, защото съм умен. I'm a genius. Аре, бе! Смешен! Не сме! Уря! Уря! Ур! Аре! Фейл! Окей, понесехме бон. Тъй. Правих с малко чаркол. О, пещера. О, кол. С какво се правих чаркол? Окей, сега тая пак ще ни трябва. Кол, чаркол, всичко трябва. Тук точно сте се развили, тъй ще. Така, да вземем кола. Аре. По-бързо стават работи си. Ако се чуете, само да ви кажа, ако се чуете защо Ерор не качва клипове, това е защото е на село до края на лятото и няма да може да качва. Но този апдейт на Майнкрафт е малко гаден, защото много зомбита. Адски много. Представете ли си, аз съм на лесно, дигнах 7 левел 6 само от убиване на зомбита и то през нощта, които идваха на едно място. На едно място, представете ли си? На едно място. Скелет! Не ми се хори при него, защото не ми се яде бой. Изобщо не ми се яде нищо. Аре, бе, няма ли да си дигна малко сърцата? Суротен флеш не струва. Трябва да намеря... Ой, крипър! Айде, батко, заминаваме. Сквид. Сквид. I hate you, Squid. Тъй, се пазя от крипъра. Я вижте. Ей, тук е перфектно. Просто идеално място за къщичка. Тъй, уредихме се. Фейл, къде е дънера? Окей. Какво ще да правя? Всички са... между другото едно зомби ми дропна картоф. Аре, бе! Намерих го. Тъй. Правя глупости. Така.
Ако стане? Майко, гачи за големия лак. Как ме заби жестоко. Окей, не ми се пада за този неща да го правя той. Защото, да, его. Его грузника му с грузник. Хайде, ротен влеш. Прилеп. Бах ти фейл на тия прилеп. Ти там паяк ли? Да. Ако се чуете как зумвам от замундата в новия Майнкрафт 1.6.2 има такова, кубиш се. Има вградени, като го изтеглите, има вградени кубиш се, оптимайзър или беше някакви такива глупости. Optifine и мисля, че оптимайзър, ма не съм сигурен за оптимайзъра. Аре, крипел. Пак и крипъра, то ще ме изнасили. То се качи на дървото. Аре, пешо. Остане. Гътна ли? Майко, само етап крипъра се портва пред мене. Шо ни гръмна е? Пешка, мешка. Yes! И то барут ми дропна. Колко? Аре, 2 барута. 2 барута. Много добре. Много добре. Тъй. Окей, то суротен флеви за никъде няма да ми стигне. Тон, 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 тон. Ау. Патака! Парджоки! И experience. Носи инчант на нещо с толкова на XP. Той е малко всъщност за момента. Тай пещеричка. Да намеря айрон на светло, така да дете. Аре, няма ли айрон тук? После ще трябва да влизам навътре. Доста овце и едно прасе. Тук има 50 овце, брат. Навсякъде овци. Овци, овци. Кол. Ма айрон нема. Какво беше това? Ти ли беше? Ти ли прадна? Ти беше! Бърна ми гръб. Овцата с овцатка. Никой не ми обръща гръб. Особено след като го питам, че ли пръдна. Запомняте никога. Не ми обръщайте гръб, когато ви питам, че ли пръдна. Тъй. Не ми се влиза тук. Защото съм на малко сърца. И май се изгубих. Къде е голямото здравце? Омага. Пустиня. Фейл. Нищо тъпата пустиня. О, крави. Assassin's Creed. Assassin fail. Мучаща работа. Тъй кобиш, нещо са явно дървецата. Забравя съм го и... Аре, къде отива ми голямото дърво? Дърво. Опа. Паднах. Ки по-добре да не стоя тук на толкова малко сърца, нещо ще вземе ма уби. Майката сърца как ма стресна. Върша глупости. Изярох си половината месо, 1/3. Майко, този глад ма уби. Аз пак не мога бягам. Сериозно ли бе? Аз ще умра от скокове.
Не, вземам си печката. Няма стане тъй. И сега ще чакаме. Тя си стопля задника. О, къв кеф. О, къв кеф. О, къв кеф. Топля си задника. Докато ви гледа. Запомнете, аз винаги ще ви гледам. Ма друг път! Аре бе. Заминаваш фурнис. Тъй. Да сега ми се възвръщат сърцата. Иха! Да. Супер. Тъй. И ти с големите дървета. Къщичка. Ще ми трябва. Ще направя фермичка долу. Така. Няма чупелиста. Тъй там мяса. Так му на време. Само тук. И ми се умира. Тъй, тук ще принощуваме така ще сложа някъде леглото. На долните етажи. Трябва само да... Омага, що го направих той насам? Окей, той ще го закопая. Каква приятна музика. Дразни ма. Омага, аз спрях звука. Айде. Тъй, върнах си цялата кръв. Айде да спим. Та-тара-та, та-тара. Тъй да го разкараме този дърт, че ма дразни. Много е дърт. Дърт е много дърт. Нали разбирате? Най-умната логика. Надявам се да ме чуете, защото имам проблеми с микрофона. Тъй, ако ще я правя. Тъй. Така. Тъй. Пак ми излизат някакви глупости. Аре бе. Фейл. Жив съм. Тъй, супер. Трябва само да гледам кари как мога да направя стаите. Ти трябва да го свържа. И тук е така, мисля, че трябва да го свържа по някакъв начин. Майко, аре, стига съм падал, бе, ти много ме дразни. Тъй, дърво имам ли? Имам. Ще бъде тук е така. Тъй. Така. Тук е някакво мощче такова. И аз не знам кой ще бъде. Дървени глупости. Тъй, ще трябва да направя нещо по въпроса. Та, сега да почнем да ограждаме тук някаква къща да се направя. Да, пак с този бандикам.
се занимавам постоянно. Спира ми видеото на 10 минути. После пак трябва да го пускам. Тъй. Да, яко става. Тук е доста добре. На мен лично ми харесва. Ако имате някакви идеи, казвайте. Имам предвид за квестове. Някои се чуят какво са квестовете, което е малко невъзможно. Имам предвид да като мисии за оцеляването. Да, квест е мисия по-точно. Такива мисии да оцелявам. Имам предвид, нали, да речем, намери еди с колко емералд, еди с колко айран, еди с колко даймонд направи, еди си ко построй, еди си ко. Всичко може да е. Тъй. Та смятам това да е за първи епизод. Трябва да правя работите. Тарво! Майко, как се бъгна. Окей, аре хора, това беше за първи епизод. Аз съм Dead Angel. И... Чао!